Здравейте! Вие сте на канал Безрукова и днес ще ви покажа моята най-добра рецепта за безглутенов хляб, изпечен в хлебопекарна. Рецептата е много сполучлива, затова останете с нас, започваме. Започваме с основата за нашия хляб. Аз ще използвам ето тази смес, която се продава в Kaufland. На практика 400 грама брашно. Изсипвам го в една голяма купа. Трябва да добавим следните много важни съставки. Първото от тях е псилиум. Псилиума е задължителен за тази рецепта. Това са 2 препълнени или 3 не толкова пълни. Приблизително това са около 50 грама. Тапиока нищете. Една пълна чайна лъжица сол. Сега, тези брашна трябва много хубаво да ги смесиме. Сега правиме течните съставки. Първо добавяме едно яйце. Към яйцето добавяме една чайна лъжица захар, 2 супени лъжици зехтин, ябълков оцет, също една супена лъжица. Ще го разбъркаме добре. И добавяме 400 мл вода, която е с температура 35 градуса, не трябва да е студена, нито топло. Разбърквате още добре, за да зареди захарта. И включваме машината. Вземаме контейнера от машината. Изсипваме първо мокрите съставки. Добавяме сухите. Сега ще ги разтела. Ето така. Накрая поръсваме с 7 грама мая, която не трябва да се допира в мокрите съставки. След като тестото се меси 10 минути, ще добавя и тези семки. Слагам си контейнера вътре в машината, затваряме. Аз имам програма, която програма всъщност е специално за безглутен. Тук мога да регулирам хляба колко препечен да бъде, тъй като безглутеновия хляб обикновено кората му е доста светла, затова слагам на максимално препечен и натискам старт бутона. Според машината хляба ще се готви 1 час и 39 минути. Така, когато е поумесено тестото, изсипвам семките. В семки слагам 2-3 супени лъжици. Когато хляба е готов, както виждате, той не става с такава препечена кора, както другите хлябове, просто това е от безглутеновото брашно. Трябва да се извади веднага. Погледнете колко добре се е изпекал хляба. Сега го оставяме на тази решетка да си почине и да изтина добре за половин час. Така, нашият хляб вече изтина, махме го от решетката и сега ще направим първия разрез, за да видите как се получава. Има една такава интересна особеност, че когато престоят, ако не са добре направени, нямат тази мека, погледнете колко е мек и хубав хляба, как не се степва, което е много по-трудно, когато хлябът е направен без глутен. Този хляб на следващия ден е също толкова мек и хубав, ако го сложите просто го завиете с кърпа. Друга особеност е, че така може би изглежда малък хляба, но всъщност една филия е на доста голямо количество хляб. Слагаме малко сол и това е перфектната хапка. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.